Previously on AMC's The Walking Dead. Oh, yeah. Oh, So, let's run. Това съм аз, Хадес! От този епизод. Призовавам меча на Хадес. Някой пак иска мечът ми. Ей, Репин! Довърших меча, който искаше да ти направя. Сега ми върни моя меч. Благодаря, че ми даде меча, докато никой не гледаше. Сега мога да унищожа Кеторо. Аз бях способен да абсорбирам твоята сила с купчето ми и сега еволюирах. Сега ще унищожа най-накрая Репин. Както се развиват нещата, всеки път, когато Кеторо е на път да унищожи Репин, някоя екс-макина се появява и го спасява. Ако нещата продължават така, прекалено много герои ще се появят и това ще задръсти шоуто. Не мислиш ли така, Double G? Да, тотално мисля така. MC Ванко, сине мой, антуража ми също мисли така. Слагаме прекалено много герои в това нещо. Няма никакво значение. Аз този път със сигурност ще унищожа Репин. Първо ще трябва да минеш през мен. О, не, кой пък си ти? Не е важно. Тоест, аз няма да ти позволя да унищожиш Репин. Но не трябва да се притесняваш за мен. Трябва да се притесняваш за този за теб. Какво? Това съм аз! Сърфмен! И аз съм тук да спра теб, Кеторо! Глупости! Махнете се от пътя ми, нищожества! Ау! Защото следващия ни кадър е как удреш Репин. Съжалявам. Спри камерата. Остави това. Сега е време да унищожа Репин. Да. Ти си мислеше, че удреш Репин, но това съм аз, Дио! Какво? Ти пък откъде се взе? Това не е важно. Важното е, че удара ти много ме заболя и сега трябва да отида в болница. Има ли доктор наоколо? Аз съм доктор, ама не мога да те заведа, защото ми откраднаха едните очила. И линейката. Кой открадна линейката на този добър господин? Ами аз откраднах линейката ти, но пък после моят брат-близнак открадна линейката ти от мен. Точно така, аз откраднах линейката. Хе-хе. Ей! Твърди се тук! Но къде по дяволите е Репин? Аз бях за този пич. Някак си се озовах зад него. Хей, Репин. Колкото и да не ми се иска, тези второстепенни герои ще съсипят качеството на шоуто. Затова трябва да се обединим и да ги победим, но само този път! Това не е в твой стил, Кеторо. Кеторо. Нека да го осмисля. Да, окей. Няма проблем. Окей, Репин. Готов ли си да... Готов ли? Готов ли си да обединим нашите сили? Окей, ако сега съм. Готов съм. Да. Сега.
Сега Сега ще хвана това. хвани това купче. Пил, лаба, Не, още готови. Не мога да повярвам, че това се получи, Репин. Да, успяхме. Само защото обединихме силите си. Кой би повярвал? Да. И то благодарение на това купче. Това е купче. Това тук. Купче. Репин. Внимавай с. Не пипай това! Какво прави това? Защо го пипаш? Спри да го пипаш! Какво прави? Това рестартира цялата вселена, Репин! Всички ще се рестрати! Fuck! Game over. Защото аз съм Fortnite, ти си Fortnite, той е Fortnite, ние сме Fortnite, всичките са Fortnite, освен...